В кварталния магиосник. Ела слънчевата къща. Какъв е този мангасар, бе? Аре да тръгваме. Не. Аре да видим какво е. Слънчевата къща. Ето я. Слънчевата къща. Върно страшно. Май се обада на мама. Едно, две, три. Аз паднах. Тя не е построена даже. Вие ли сте Данеца и Алекс? Да. Извиках ви тук, момчета, защото имам голяма задача. Чух, че сте най-добрите магиосници в района, а тази къща обитавана от духове. Не знам с добро ли са дошли, но трябва да разбера. Искам да ги откриете и да говорите с тях. Това шега ли е според вас? Да. И момчета, надявам се, че се справите с задачата. Аз сега ще изчезна. То се изчезна. Къде изчезна този? Виж, може да забавим. Там има пръчки. Ей, ела. Ей, какви ги камъни. Огънче. Подписвай. Много е тъмно, дай да направим някаква магия. Абакадабра, съди! Айде! Магията проработи! Ай, къде се чупаш тоши пъчките? Аз съм реденият Данец! Ти стой вече. Да, се разпогадна. Да разберем, който обитава тази къща. Къде отиде Муни? Оби-доби добри, амин, оби добри, амин, доби добри. Пара вече да видим кои са духовете в тази къща. Вече ми омърза тук. Вече стоим вече през нощта. Айде. Айде да видим в тази къща. Я да я отворим без да пипаме капачето. Вау!
Како стои дървенци? Какви са тия странни неща? Дай, това мисля, че е за духове. Чакай, гледал съм го, трябва. Това е дървото. Нека да разберем кои са тези духове, които ни трябва да изкажат. Става въпрос по-малко. Така, 3, 2, 1. Чакай, по-хубаво трябва да правим нещата. Да. Трябва да ги оправим. Абракадабра си салави. Имаме гилки да запалим. А това не е ли само това? Деца правят от справки за това. Шаман за дух. Шаман. Ще правим манджа, ето къде сега я бъркам. Дай тук, това не е за игра. Ти си гледа още до 7 години. На 8. Никой не знае на колко години си напише доктор. Сега, това ще се запали. Ай, стига, че ще запали. Давай. Абракадабра, синсалавин. Нека да намерим кой е духът в тази къща и кой я обладава. Виждате какво се случва, духовете са тук. Нека пък да ги извикаме. Кой си ти? Какво искаш от мен? Аз съм дошъл с добро в тази къща. Добре. Нося послание от ангелите. Да иначе... Та съм тук, за да ви кажа, че с добро съм дошъл. Да кажа, че идват добри времена за вас и собственикът на тази къща. Много не мисля така, че идва еврото. Какво? Идва еврото, не мисля така. Айде, бай-бай на тази къща! Айде, бай-бай на тази къща! Имам втора част. Извиняйте, че ви прекъсвам, защото свършвам филма. Абонирайте се за канала с камбанката, защото имаме нов канал. Нека стигнем 100 000 абонати. Не знам кога се случи. И праскайте по един лайк на този филм от мен. Чао! И направете представа!